Вие гледате кратките новини на канал 1 с подкрепата на взаимозастрахователно дружество БГ План. Добър ден, дами и господа. Малко преди обяд започна среща на дипломатически представители от Съединените щати, Русия, Канада и Европейския съюз. Според германски източници, участниците са обсъдили възможностите за това как да бъдат приложени спрямо други обсъдени босненски градове мерките за разоръжаване, които вече дадоха резултат в Сараево. ООН обяви, че на 7 март има намерение да отвори летището в Тузла за хуманитарни полети. Според наблюдателите това прилича на ново предизвикателство срещу босненските сърби, чието части заемат височините около летището. Подобно на Сараево, Тузла е обявена за зона за сигурност, а още през януари НАТО обеща плътно покритие от въздуха, ако сините каски бъдат нападнати. ООН възобнови днес операциите за доставяне на хуманитарни помощи в Босна, след като западна опасността от въздушни нападения на НАТО. Върховният комисариат... Може би сега ще видим 24 часа, в който има снимка на това дарение. 2 черепа на неизвестни досега светци, изработени през 7 век, обковани с злато, сребро и скъпоценни камъни, струват начални изчисления няколко десетки милиона долара. Първоначално се е считало, че мъжкият череп е на византийския император. Штраус няма живот. Цяла Европа танцуваше под звуците на неговата музика. Но Йохан Штраус се стремеше към още по-голямо признание. И когато музикантите му се разбунтуваха... Това е бунт. Той се нахвърли... Добър ден, вие сте с По света и у нас на канал 1. На редовно заседание на Националния координационен съвет СДС, лидерът на Екогласност Едвин Сугарев прочете меморандум с предложение за стратегията на коалицията. Партиите от СДС ще информират писмено общинските си ръководства, че е недопустимо да искат вотове на недоверие на сините кметове. Това решение Координационния съвет е взел във връзка с подобни случаи в Карлово и Враца. Очаква се членовете на Националния координационен съвет да разгледат предложението на ХА за организиране на национална конференция на коалицията в началото на пролета. Идеите за бойкот на парламента, както и отношенията с ДПС. Ще бъдат обсъдени изразените намерения на лидера на коалицията Филип Димитров да на Народното събрание. Днес се навършват 115 години от откриването във Велико Търново на Учредителното събрание. То е съгласно член 4 от Берлинския договор за изработване на Конституция на Княжество България. И още една новина от столицата. В Националния дворец на културата започна Международната теоретична конференция на преход от планова към пазарна система. Къде са допуснати грешки и как да се поправят сега. Организира се от Фондация 21 век със съдействието на Виенски институт за сравнителни икономически проучвания. Преминаваме към международните новини. Каква е обстановката в Сараево? Днес е вторият спокоен ден за жителите Сараево, след като босненските сърби оттеглиха голяма част от тежкото си оръжие от позициите около града, а друга предадоха под контрола на сините каски. Командващият силите на ООН в Босния и Херцеговина, английският генерал Майкъл Роуз, поиска да бъде разширен обхвата на ултиматума на НАТО. Във връзка с това предложение... Фестивал в Япония, където врачанските кукли са добре познати от предишни гостувания. Днес над по-голямата част от страната ще се задържи предимно облачно. Разкъсвания на облачността се очакват над югозападна България. На отделни места в източна все още ще превалява слабо. Сравнително топло за февруари с максимални температури между 3 и 8 градуса, в южните райони до 10, за София около 7 градуса. Емисията ни завърши, уважаеми ви, пожелавам ви приятен ден. От мен довиждане. Бързо и лесно се почистват старите килими, как петната или кетата нямат вече никакъв шанс, ще ви покажем днес в студиото на ВС Телешоп, а ето и Ян Герлин. Здравейте в студиото на ВС Телешоп. Красивите и чисти килими придават особена атмосфера на всеки дом.
Но когато се появят първите лекета, първите мазни петна, прах, тогава те изглеждат ужасно. Се справим с този проблем, ще ни покаже лично директорът на Вез Телешоп Михаел Ортис. Здравейте, Ян. Здравейте, Михаел, имате думата. Днес ще ви покажа нещо съвсем ново. Вез Шаунфикс. С Шаунфикс мръсотията няма никакъв шанс. Това няма да се изчисти никога. Вижте. Малко. Това е моето Янче. Ох, приповивам я постоянно, но кожата е кривоспалена. От памучната пелена е. Спокойно. Виж, когато памучната пелена се намокри, остава мокра и това може да дразни кожата. Тогава какво да правя? Вземи памперс Уни. Памперс Уни с винаги сухия си горен слой прави това, което памучната пелена не може. Пропуска влагата и я задържа далече от кожата на бебето. Кожата остава по-суха и по-здрава. Откакто ползвам памперс, кожата ти е суха и спинкаш цяла нощ. Памперс Уни. Нима вашето бебе не заслужава суха и здрава кожа. Висококачествено произведение, безценно за вас. Procter & Gamble. Открийте неповторимия вкус на Балисто. Чуден шоколад с хрупкави житни зранца и бадеми, златист мед и крехки плодове. Вкусът на шоколад и нещо. Природата вкусете с Балисто. Безплатен стелаж и постоянни доставки. Сага. Джорджо! Джорджо! Джорджо Пласт! Филмът се излъчва със съдействието на Джорджо Пласт. Довиждане, Бети, отиваме на боулинга с Фред. Довиждане, Барни. Ще мина от тук напряко. Забрави. Thank you.